Намирам се на 122-мм самоходна артилерийска установка, една от четирите в батареята, придадени за огнева поддръжка на американски пехотен батальон. Броени дни преди съвместното учение, батареята отработи придвижване и заемане на зададените позиции. Всекидневните тренировки в пункта за постоянна дислокация са важни, за да се изградят и развият необходимите способности за изпълнение на поставените задачи. В настоящото учение батареята е предадена към американски батальон и задачата на батареята е да осъществи непосредствена поддръжка на маневрените ми формирования. Основната задача е точно и бързо да поразим поставените цели. Личният състав беше на много голямо ниво. Видя се, че езиковата бариера и различните националности беше преодоляна и бяхме много добре стиковани с партньорите ни от НАТО. Целият състав на батареята демонстрира бързина и точност при изпълнение на заповедите, а всеки натрупан опит е безценен при следващи операции. Полезното за мен е самата стрелба, защото тренировките на сухо са едно, а самите стрелби съвсем друго. Реална обстановка друга е да се гръмне вътре, да се чуе изстрела, машината да се мръдне. Оценката на командирите потвърди правилото, че артилерията е безценна във всяка една сухопътна операция, а батареята доказа, че има способности равни с останалите партньори от НАТО.